Здравейте, аз съм Дейси от Art Studio Daisy. Днес ще ви покажа един сватбен албум, който направих. Мисля, че се получи страхотно и сега ще го видите и вие. Този сватбен албум е на София и Майкъл. Ето, направила съм го в лилавата гама. На първата коричка, така да се каже, съм оставила място за една голяма снимка, която да си сложат. Ето тук пак така. Тук съм направила една интерактивна страничка, които много всъщност ги обичам. Така. На това крило може да се сложи една снимка. Тук също. Тук съм сложила един плик, в който се събират снимки 4 на 6 инча, т.е. 10 на 15 см. Това в джобче, също отзад, може да се сложат снимчици, както и едно етикетче, на което да се напишат кога е снимката или нещо друго. Ето тук съм направила едно такова крило с едно голямо копче Save the Date, на което също може да се сложи снимчица. Ето тук и джобчета, които има също снимчици. Това ключенце съм направила един много голям так. Ето вижте го. За голяма снимка 13 на 18. Тук съм сложила едно малко такова сладурско етикетче. Ето вижте го. И тук джобче за снимки. Едно флип-флоп крилце. И тук също отзад едно местенце. Скрито, така да се каже. Тук съм направила една голяма хармоника. Събира доста снимки. Ето вижте го. Key to my heart. И ето. Събира доста снимчици. Ето погледнете го. Тук са вертикални снимчици. Това е едно прозрачно джобче. Виждате ли го? И тук е един дълбок джоб. Това крило и това е двойно разгъваща се. Ето тук също може да си мощни снимчицата. Тук е джобче. Ето виждате ли го? Тук също може да се сложи. Така. Съм направила едно такче. Ето го. И тук странични джобчета. Тук е една от любимите ми прозрачни странички. Сложила съм място за снимки. Не знам, виждате ли джоба? Да, виждате се отражението от светлината. И тук е една магнитно закопчаваща се страничка. Ето тук с още едно етикетче. И това е. Естествено на последната страничка съм сложила този сладурски текст. И тук също една голяма снимка би могла да се сложи. Това е от мен. Приятен ден. Чао, чао.